уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Предупреждение за опасно високи температури, стойности от 35 до 38 градуса е в сила днес в областите Пловдив, Пазарджик, Благоевград, Кюстендил, Враца, Монтана и Видин. Горещо ще бъде в цялата страна с изключение на Черноморското ни крайбрежие с максимални температури над 30 градуса. Ще бъде и предимно слънчево. В часовете около и след обяд отново ще се развие купаста облачност, а на места в Източна България и планинските райони ще превали и прегърми. Ще духа слаб до умерен северо-западен вятър. По-хладно ще бъде на морския бряг с температури от 26 до 29 градуса. Температурата на морската вода около 21-22 градуса, а вълнението на морето ще бъде слабо. Денят и там ще започне със слънце, но по-късно на места ще превали и прегърми. В планините ще бъде предимно слънчево, но и там след обяд на места ще превали и прегърми. Ще бъде и ветровито с умерен и силен северо-западен вятър.